Привет на всички! В днескашното видео ще говорим относно кросбола, защо не се играе толкова в играта и как може да го използваме в Warzone. При да започнем относно видеото за кросбола, искам да ви напомня, че в момента имаме активен giveaway, в който ще дарим пълната версия на Call of Duty Modern Warfare за PC на някой от вас. Така че, ако искате повече информация, отидете на страницата ми, където ще намерите повече информация за самия giveaway. Giveaway ще е активен до 27 февруари 2021 и ще изберем победител лайв на стрима. До момента имаме само 12 човека записали за giveaway, така че не пропускайте шанса си да спечелите безплатно копие на Call of Duty Modern Warfare. Така, време е да поговорим относно първото оръжие, което ще ти покажа в поредицата на конвенционални билдове, и това е не толкова игранят от масата хора кросбол. Това оръжие е единствено по рода си в играта и е нещо, което никога не е било част от метата на играта. И основната причина е, че стрелите имат изключително голям дроп на разстояние, времената за презареждане са много бавни и запак на това изисква голяма точност и търпение, когато играм с него. Но преди да ви покажа моят билд, с който аз играя в играта, нека поговорим относно предимството на кросбола и кое го прави уникално и изключително добро оръжие в играта в правилните ръце на правилния играч. За целта, нека погледнем следния сценарий. Противника има 3 пълни брони и е на пълна кръв. Също така има и self revive в себе си. Използвайки кросбола с правилните атачменти, ние може да ланшотнем противника ни в главата с кросбол, което ни гарантира нокдаун плюс кил от експлозата след това. Или можем да го целим на всякакви по тялото, което ни гарантира щупване на трите му брони и нокдаун от самата експлозия. Също така ние може да използваме кросбола, ако противниците ни се крият на втория етаж на дадена сграда, и можем да спамим с експлозивни стрели вътре в сградата, за да им щупим броните. Друго предимство на кросбола е, че ако противника ни е в близо до съотборник, отселвайки го, експлозът ще щупи не само неговите плейтове, но тази на съотборника му. Сега, нека погледнем какви атачменти може да използваме за кросбола и как можем да го правим изключително бърз и лесен за игра в Warzone. Сега, нека погледнем какво можем да сложим на нашия кросбол, за да е viable в Warzone. Първо място ще сложа 28 Standard Cables, които ще ни гарантират повече болт velocity и downside ми ще е, че ще загубим болт accuracy. Следващото нещо, което искаме да сложим е XRK Thunder 200 LB Arms, които ще ни дадат повече damage range и болт velocity, което автоматично прави кросболнит сравнително доста силен на medium to close ranges. Най-важното нещо, което трябва да сложим на кросбол тук е болт стрелата ни. Имаме три опции за стрели, както виждате. Timed Explosives, Tear Gas и Termite. Вторите две опции са добри, но рано погледнато за билда, който ни тръгваме, няма да ни свърши работа, заради това за целта ще използваме експлозивни стрели, които се отключват първи и ни гарантират one shot с този weapon. Една от основните причини това оръжие да е бавно и хората да не играят с него е, че релот времената ни с него са супер бавни, както виждате файрейта ни е изключително бавен. За целта ние ще се възползваме от пърка Sleight of Hand, който ще ни дригне малко файрейта и ще ни дреме малко повече мобилити. Последният атачмент остава изцяло единствено за вас да си изберете. В моят случай аз избирам да сложа оптика и оптиките, които бих ви препоръчал да играте с кросбола са следните. GMI Reflex, който ни дава изключително добра точност, смисъл за близък бой. Или ако се стреляте на малко по-голяма дистанция, може да използвате VLK оптика. И като ретикъл би ви препоръчал да използвате дефалтския ретикъл, защото вертикалните дроп черти са много лесни за изстрели до 120 метра с него. И ето това е моят билд за кросбола. Надявам се, че билда ви се струва интересен. Относно това дали билда е полезен или не, ще оставя изцяло единствено на вас да прецените. Сега ще ви пусна малко геймплей с кросбола и забавни моменти, където сме ланшотвали хора и където сме го използвали в Warzone и Plunder, за да тестваме дали той е ефикасен. Приятно гледане и ако имате въпроси, не се притеснявайте и да слагате коментари и да питате отдолу в комент секцията на това видео. Ще отговоря колкото се може по-бързо да ви помогна да си билдните вашия кросбол, или ако имате други въпроси и искате да препоръчате какво следващо оръжие искате да покажем в играта, feel free to comment и приятно гледане от мен.
It's all about humanity. Умря. Спихали се. Опа, ле! И целих във въздуха, така че и го убих. Умря и стъп. Прибрах се аз. Няма как да знам.